Дал Бог добро, уважаеми дами и господа, в този тъй мил и топъл отвътре ден човек няма как да не обърне взор назад и да помисли каква аджеба беше тая година. Каква аджеба беше тая година, която ей сега няколко дни само ще си тръгне за винаги. Еми хубаво беше, бе. Сега какво? Шарена, особено напоителна бе тя откъм странни птици, луди събития, фалове, гафове, любовни излияния, откровенно тъпи сучки. Изобщо 2016 бе богата на куриози и точно тези куриози ще ви покажем днес в топ 10. В класацията за всякакви неща. Започваме, приятели, с една плеяда от кандидати политически звезди, които да изгреят на Дондуков 2 и потънаха в черните си дупки. Номер 10. Шоу кандидатите за президент и вице-президент на Република България. Явно в тази шантава република има жесток глад за шантави президенти, шоумени, певци, стари муцуни от прехода и дори такива с криминални досиета. Не мога да разбера, някой ги заблуждава или самите те живеят в някаква такава извън реалистична представа за себе си? Според мен се явяват не само за шоуто, ами има някаква врътка там с парички, сигурно. Или са добре дирижирани и поставени лица. Даже аз знам, че някои са гласували за някой от тях и те са гласували не, защото много ги харесват. Така цирка да става, но това не е хубаво. Изобилстваха цветущи прякори. Бисер Миланов в Петното, Александър Томов Лупи, Димитър Маринов, Митю Пищова, Свице, Радо Шишарката бяха само част от колоритните меракли за креслото на Дондуков 2. Моля ви, пийте си хапчетата. Трагедия. Човека може и да е достоен, не го познавам. Но не може сега... Представете си президента да се казва Петното. То по-скоро при господина Петното не проблема е прякора, а самата му биография. Имаше и истинска врачка. Йорданка Колева твърдеше, че се познава лично с Путин и Тони Блер и се представяше като физик, математик, лечител, поет и композитор. Удивителното е, че тя получи цели 4182 гласа. 4000? Сериозно? Ако имат някакъв синдикат на гледачките и всички са гласували. Всички гледачки са се обединили и са казали, искаме врачката да спечели. Съмнява да няма някаква мушингия тук. Тя сигурно е видяла, че няма да стане, защото се е кандидатирала. Както се казва, осигурихме зрелищата, сега дано да дойде и хлябът. One, two, three, four, пам. След 5 години и аз ще се кандидатирам. Какво па толкова? Ще съм на колко? 42-3. Мога да имам по-голям шанс от врачката, от лекето и от Митака Guns N' Roses едно. Всички играят за пари в тази политика. Само Владо Кузов играе за любов. Чат ли си му? Но преди да се хвърли човека в политиката, първо трябва да се ожени. Съвсем сериозно, точно като ето тези любезни джентълмени. Позиция номер 9, дами и господа. Тук са две звездни сватби, които дойдоха като гръм от ясно небе. Никой никога не е очаквал певецът Миро, екс-каризма, и танцорът Атанас Месечков да минат под венчило. Миро от каризма ли? Не. Вие сериозно ли? Всички ги изненадаха тези сватби. Сега тук темата е деликатна, защото никой не знае и не би трябвало и много да се интересува какво правят другите хора в личното си пространство, каква сексуална ориентация имат. Всичко, което се е говорило. Аз не съм бил свидетел на това, че двамата имат забежки с друг пол или че такова, но аз не съм свидетел. Като не съм свидетел, какво да кажа? За кой се ожени? Беше да се ожени. А за кой се ожени? За коя, извинявай? Сватбите естествено бяха от бляскави по бляскави. Миро се врече в вечна вярност за лудончанката от Перник Ели на шикозно тържество през август-септември на гръцкият остров Корфу. Наистина съм скандализирана. На тия години нормално да се замислиш за семейство, за деца. Ако се чувстваш самотен. Малко е странна цялата история. За самите жени, според мен, които няма как да не знаят. На мен много ми се иска да вярвам, че това е истинска любов. А Наско Месечков и неговата кремена разлюляха с пищни церемонии ботаническата градина в Балчик и известен голф комплекс наблизо. Това пък въобще не го знаех. Тук вече
съм доста изненадан. В България понякога се правят доста неща за някакъв имидж, някакъв пиар. Може да се поживее още някой друга година. Може да потанцува още малко. Ако всичко е по взаимно съгласие и няма изненадани и недоволни, в крайна сметка брака е вид сделка дори и пред Бог, дори и в гражданското общество. Честито! Гати концерта! Страшен концерт! Уважаеми, ако някой има нещо против тези сватби, да развее мек бастун с многоцветно знаме или да замълчи просто завинаги. Може и камбаните да бият бум-бам-бим, както биха преди години в цялата Пловдивска епархия, когато следващия ни герой се ожени като цар. Днес в него няма нищо царствено. Той е просто човекът от позиция номер 8. Николай Бареков! Mr. Бареков is the famous Bulgarian deputate in Europa Народно събрание, ако ме разбирате. Симпатяга ми е. На външен вид ли? Не, като цяло държание, как говори такъв. Тежкарч. По едно време обичаше да дава интервю в полза ето такава, не всъщност на лявата ръка. Така лекичко, като за паспортна снимка, наклонен с часовника си, за да може всички да видят новата придобивка, ако някой не е забелязал, моля. И през 2016 българският депутат в Европарламента не престана да радва България и света с колоритните си изяви. През октомври Ники гостува в предаването тази събота, където водещата го помоли да преведе нещо от английски, а той се ядоса и напусна студиото сърдит. Не, няма да участвам в изпит. Колеги, няма да участвам. едно изречение, моля те. Няма да участвам. Моля те, едно изречение да прочетеш и да го преведеш. Ако няма да говорим по темата, си тръгвам от студиото, приключваме разговор, оставям хората да се насладят на хубавите в баджата тази сутрин и приключваме. На хубавите ми какво? Къде отивате? Николай Бареков. Аз това го гледах, да. Много яко. За мен беше странно, защото отиде на това интервю. Какво си прави реклама, опита се върне в политиката. Разбирам обидата му, то по-скоро трябва на себе си да се обиди. Спокойно би могъл да каже бедра или нещо такова, което е леко по-обрано. И пак да се разбере какво имаш предвид. Нали знаете, че най-сигурната защита на падението. Не бях забелязал баджаците. Бомбичката и си тръгна. Да. Виж, пък видяхме едни хубави баджаци. Повод за молбата на колежката Марчева бяха серия от снимки от профила на Бареков във Фейсбук, на който той чете англоязични вестници. Човек, когато има реална преценка за себе си какво може, той не се самоизтъква. Той е провокатор, Шодене. Аз мятам, че и Times и Economist са доста далече от неговия така начин на мислене и капацитет. Вярно, че тази снимка, която предизвика тая ситуация, също беше някаква странна снимка, но според мен той не беше вдигнал Times, защото иска да демонстрира силните си познания по английски язик, а защото искаше да демонстрира спокойствието, че той си пие кафето някъде, въпреки че тук има някакви супер такива бурни неща и такива. Вероятно това му беше посланието, не знам. Така и не разбрахме дали Николай Бареков е напреднал с английския, с който се бори от години. Но сме сигурни, че е отличник по гръмки прояви с скандален привкус. Бареков, дайте си бележника, 6. Това е положението, уважаеми. Бареков не е отишъл сам у Европа. Все някой е гласувал той да стане евродепутатин. И гласувалия не е един да го кажеш поименно. Много са. Дет се вика, не е лут той, дето е баницата. Лут е той, дето гласува да има баници. Само за уния. Но както и да е, абсолютно същата случка на позиция номер 7. Там са те. Хората, които страдат от лумбаго, ишиаз, Алцхаймер, Паркинсон и най-вече от егенето си. Безброй българи дали милиони на телефонните апаши. Фрапантното е, че почти няма ден, в който някой да не изпищи, но въпреки това хората продължават да се връзват на ало измамниците. Как така? Звънят по телефона и примерно казват, дъщеря ви се щупи ръката и е тук при нас в болница, трябва да изпратите 5000 лева за операция веднага. И бабата вади парата, изпраща и всичко е наред. Измамите ги имало и ще ги има и ще се усъвършенстват във връзка с нашите усещания за
това, кога сме заплашени и когато искаме да помогнем, това са съвсем една игра с нашите най-дълбоки чувства. Съобщава ти нещо, което е гадно за твоя роднина, но провери го първо и тогава тегли от банковата сметка или отваряй бурканите. Възрастните хора са много състрадателни и те са лесно манипулируеми. Схемите са доста интересни. Все по-така заплетени и дори доста умен човек може да попадне в клопката. През ноември жертва на Ало измама стана дори легендарната ТВ говорителка Анахит Тачева, олекнала с солидна сума пари и злато. Анахит Тачева е доста интелигентна жена, вряла и кипяла, даже може би повече от всички нас. И е странно, че точно нея може някой да я преметне и то с някакъв вид такава измама. Още в началото, когато дойдох в София, първо започнах да живея на квартира и явно наистина ги следят и се интересуват, защото бяха звъняли на точно тази баба, при която бях на квартира и я бяха изнудвали. През лятото пък в Дупница класическата пирамида Дупнишка популярна каса завлече десетки българи с почти 5 милиона лева. На мен лично са ми се обаждали хора от пирамидата в Пловдив да ме мотивират да стана зидар в пирамидата. Пирамидите бяха характерни за 90-те години. Сега има едно завръщане. До кога ще се връзваме, че има лесни пари? Няма лесни пари. Все още вярваме, имаме доверие. Наивни сме. Надяваме се новата година да донесе нов късмет на измамените, а организаторите на тези шмекери да си намерят или някаква свясна работа, или най-добре да си намерят майстора. Хей, живот, здравей, в повечето случаи не мога да им се сърдиш на измамените, може само да ни е яд. И то доста сериозно. Вие представяте ли си баба ви да има 12 бона под дюшека и да не ви ги даде на вас, примерно, а на някой, дето вика от балкона дай. То не е смешно, че хората ги раздават и да дадат днешни тия пари. И ги доказах, нали, дай. Се сетих за втора, трета и ужасните задръствания в София, малко преди президентските избори през ноември. Ето кой причини тези пътни неволи на милиони столичани и гости на столицата. Ние сме лошите в страшния филм. Слави Трифонов и концертът му на най-популярното българско кръстовище. Сцени и зали колкото искаш, но Слави каза, че ще пее на Орлов мост и пя на Орлов мост. Много ясно е, Вала. Супер, съм доволен. Трябваше 2 кръстовища да обхване, не едно. Браво! Може би има послание за това именно. Кръстовище, някакъв кръстопът съединява всички в едно. Има доста символи в тази история. Има резултат. Поздравявам го за резултатът му. Аз харесвам много Слави Трифонов и като мъж, и като личност, и като шоумен, и като бизнесмен. Аз надявам се скоро и като политик. В края на октомври центърът на София беше блокиран за повече от денонощие, защото водещият певец си беше издействал разрешително да затвори Цариградско шосе и да направи митинг, концерт там. Слави Трифонов може да си го позволи. Те затварят центъра на София за мачове и за най-различни ситуации. Този идва, онзи идва, затварят 8 улици. Защо заради Слави Трифонов да не затворят улицата? Каквато и цел да си сложи, според мен ще я постигне, защото има и капацитета, и възможностите, и находчивостта да го направи. Според някои данни, публиката е била около 50 000, според други 100 000, според организаторите са очаквали 200 000. Няма кой друг да събере тия хора. Че то на Дженифър Лопес имаше по-малко. Години наред е на върха и не виждам да слезе скоро оттам. Очакваме до година Слави да блокира с песни и танци емблематични места, като Женския пазар в София, пътя за Меден рудник в Бургас или поне магистралата за Гърция. Няма не искам, няма не дей, пей! Да му слагат седалки на Цариградско и да става концертна зала. Концертна зала. Арена Чалгала. Но вкусове всякакви, не мога да съдиш хората и те душа носят. Много ви моля. Под татуировките е Цеца 9-2, а и истински ценното е вътре в нас.
Много добре знаете. Не наоколо. Макар че следващата позиция доказва, че всичко, ама абсолютно всичко в материалния свят може да бъде супер плячка. Какво и защо се крие под номер 5? Те! Най-абсурдните кражби на годината. Фантазията на крадците е толкова богата, колкото нито един обран дом или офис не е. Слава Богу, имаше и смели продавачки, които с голи не гърди, а парцали се хвърлиха върху крадците. Историята като на кино се разиграва в края на работния ден. Продавачката Силвия Йотова почиства около касата, когато в магазина влиза маскиран мъж с пистолет. Ой, тя го преби. Мъжът наистина доста видимо се притесни. Той се стреса, той не е очаквал да изкочи жена на 24 да го пребие с метлата. Тази жена е някаква супер воинствена. Тя е направо. Не бих искал да е в моята къща. Ма тя беше готова, бе. Тя само го чакаше да влезе да го налага. Нямаш нужда от сот. Може да и казваме сота. Най-категорични са били крадците в село Крупник до Симитли, където не просто обрали банкомата, а го откъртили и замъкнали в реката. Това, че го изкъртваш, не значи, че успяваш да го отвориш. Нали? Такива едни истории има. Със сигурност банкомата след това са го отворили, но да, какво има сега тук да се бават? За какво те са помислили, че в банкомата са парите ли? И те са там по принцип. В това. Директно си го взимат, натоварват го на каруца, предполагам, и си го отнасят. По-добре банкомат, колкото да влизаш в банки и те първа там. Копчета, мопчета, паник, бутон. Най-ароматните кражби са на магистрала Тракия, където от години редовно изчезват екотуалетните. А какво правят с туалетните? Носят си ги вкъщи и ги слагат в двора, вместо септична яма. Мен също са ме обирали в жилището ми и ми бяха взели една плитка за коса, да, някакви такива ластици за коса и шноли. Също така ми бяха взели един душ гел, да, беше хубава марка, но не мога да разбера за какво душ гела, който ползва, трябва да ми взема. Но безспорно, най-тъжните посегателства си остават кражбите на ракия и вино, особено по празниците. Затова не чакайте крадците, а си носете новите дрехи и си пийте новото вино. На здраве! Това е! Какво да продадем днес, освен нещо в класацията? Спомням си, приятели, веднъж на морето ми бяха откраднали презервативите от палатката, използвани, но сега няма влизаме в подробности. Празници са, макар че влязохме в тия подробности. Същата тематика, за жал с кофти развръзка, е и номер 4 от куриозите на 2016. Висшия. Това е куриоз с неочакван край и, за съжаление, летален изход. Нелепата случка с Анита Мейзер и нейният любим Николай Димов. Свинските опашки ли? Когато си създаваш относително скандално присъствие в нормалния живот, разбира се, че винаги ще има кой да те храни, ако ти се случат някакви такива неща, които за съжаление се случиха на нея. Всичко случило се беше необяснимо. Не знам дали наистина до толкова може да стигнеш до такава еуфория и такъв оргазъм, че да не знаеш какво правиш и да удушиш някой. Само Чак Норис бил правил секс с Анита Мейзер 2 пъти. През август тази година съпругът на Мисис България 2014 беше намерен мъртъв в дома си, а разследването още не е изяснило кой е виновен за смъртта му. Една от версиите е, че се задушил при екстремен секс с Анита Мейзер, но без умисъл от страна на партньорката му. Разбира се, че съм се вличала в нестандартни любовни игри. Харесвало ми е, но явно си знам границата. Много често се минава границата на удоволствието на устата. И се превръща в още по-голямо удоволствие. Само при Анита удоволствието се превръща в край. Всеки е свободен да прави каквото си поиска, никой не можем да съдим, но е хубаво да не е с фатални последствия. Случаят свински опашки е забулен в мистерия и властите все още изясняват истината. В ареста ли е още? Много дълго време. Те станаха месеци. Тя се е стопила сигурно. То още не се е изчистило, нали, върви следствие. Не е ясно той дали е умрял от задушаване или е починал от инфаркт или разни такива неща. Може да се окаже, че тази жена още пък не е виновна. Те ще се сипят преди да я осъдят. А на човека с свинските опашки добре ли му беше?
А човек, свинските опашки по дяволите. Кой прави секс с свински опашки? За пореден път да попитаме. Сигурни сме, че ще има справедливо решение на случая и се надяваме любовта и ласките да не водят до подобни инциденти, а само до още повече любов и ласки. Дай Боже! Вие гледате шоуто Мармалад, а това е ТОП 10. Класацията, която днес прави разбор на най-ярките куриози на отминаващата 2016. Започнахме ударно с ятото странни кандидати за президентското кресло. 9-та позиция е за младоженците Миро Екс Каризма и танцорът Наско Месечков. На 8-мо място поставихме полиглотът Николай Бареков и ентусиазираните му напани на английски. Хилядите телефонни измами и милионите хвърлени през балкона са на 7-мо място днес. 6-ти е концертът на Слави Трифонов, блокирал центъра на София за повече от денонощие. 5-та позиция е за всички невероятни кражби, които се случват в България. От екотуалетни до банкомати. 4-та е злополучната любов с летален край на Анита Мейзер и покойният й мъж. Но животът все пак продължава и то с невероятна случка на позиция номер 3. Двете ЦСК-та. Феновете на армейците са силно раздвоени между два отбора с името ЦСК, като нито един от тях не е истинският ЦСК. Това е абсурдна ситуация. Добре, това име не е ли патентовано? Не бе, това само в България може да се случи, бе. Моля, О, това се случва вероятно в целия свят. Но в България много се случва. В България всичко е по няколко. ЦСК са 2. Мисис България всяка година, ако не знаете, имаме по 4. На култовата дата 9 септември тази година Софийски градски съд обяви автентичния ЦСК в несъстоятелност. Клубът фалира заради близо 20 милиона лева дългове към НАП и други институции. И на мястото на старото ЦСК веднага се появиха две нови ЦСК-та. Понякога демократичността в тази посока е хаос. Всеки иска да направи нещо и не се замисля дали другия го е направил. Важното е той да си го направи. Това е малко пееш ли пенкеле, кой ли те слуша. Дори не мога да се сетя за някаква важна организация или институция, която някой да не е откъснал парче от нея и да е оглавил и да е казал моята истинска, пък другата не е. Куриозен, но и доста тъжен е фактът, че хиляди армейски фенове просто не знаят нито за кого да викат, нито за кого да се бият. Както се казва, един кеф имаха хората, бой на стадиона и него им взеха. А мога ли да попитам кой от двата отбора е по-добър? Стискам палци и вярното нещо да остане по-дълго в историята. То това е най-важно. И сега всъщност, знаете ли кое ще е най-интересно? Да играят ЦСК срещу ЦСК. ЦСК ще спечели със сигурност. Качеството на футбола може и да не се вдигне, особено след тази маневра, но пък със сигурност ще скочат продажбите на семки, които хилядите фенове на ЦСК-тата ще чоплят неуморно по стадионите. И преди и сега ЦСК е шизофрения, батко. Пълна каша. Поне чорба да беше. Хубаво, че не съм от ЦСК, сега от кое щях да бъда? Сигурно това, което плащат повече. Защото в кого са парите днес? Кой се къпе в разкош? Ще шмъркаш, ти ударим един шамар и на Дундуков се разлепиш. Леля Гошка от Испания. Българската емигрантка удари 68 милиона евро от лотария в Испания. Похвали се и потъна в дън земя. Това е най-правилното, което може да направи човек в този случай. Явно някой правилно е посъветвал. Даже като я дадоха и как приказва, за мен това е си подписваш някаква присъда, защото това са огромни пари.
Аз бях в Испания това лято и всички говорят за тази жена, защото българка им взе парите. Когато казали на 61 годишната Гошка, че е милионер, тя първо си помислила, че някой се шегува. После се разплакала от вълнение и се обадила на сина си, който работил като шофьор, а той веднага напуснал работа. Директно обърнал камиона и тръгнал към Испания. И той няма работи до края на живота, според мен вече. Положението избегал. Много хубаво. Ние българите сме късметли, явно се оказва. Никога не е късно да станеш милионер, както никога не е късно да бъдеш щастлив и никога не е късно да започнеш от начало. Повечето хора смятат, че като навършат 30, вече за всичко е късно и че някои неща не могат да им се случат. Всичко може да се случи, докато си жив. Твърди се, че Гошка и цялото й семейство са скрити по специална програма по подобие на закрилата на тайните свидетели. Според слуховете, всички били изведени от Испания и заминали за САЩ. От тогава дори Фейсбук профилите на всички в семейството са неактивни. За човек, който супер обикновен начин на живот е водил и сега рязко става милионерка, нормално да си смениш самоличността, да изчезнеш, да се покриеш, да си живееш живот, защото такъв човек няма да се защити. Тя отишла на някакъв остров, живее си живота и си штрака с пръсти. Искам и палци тя да се доживее до дълбока старост и дай Боже да не ги изхарчат за глупости. Защото доказано е, че много често тези, които стават много бързо богати, много бързо изхарчват всичко за глупости. Където и да е леля Гошка сега, ние й пожелаваме да е здрава и с кеф да си харчи милионите. Може и да почерпи, ако намине насам. Уважаеми дами и господа, за да угодим на режисьора на това предаване, трябваше да се чуем така и не мога да им кажем текст, защото не го знам наизуст, естествено. Сега може да мърнем нататък, където има някакъв текст. Мерси. Госпожа Гошка по сценарий. Не се крийте. Много ви моля, госпожа Гошка. Елате у нас. Знаете ли как хубаво ще ви посрещнете жената? Кюфтета, ще ви изпържа гризхола, нали, ще изпамскаме, сокче от пакетче ще се разтвори. Вие само елате. Гошке! Гошке! Гошка като лански снег. Изчезна! Но и без Гошка ще се оправим, уважаеми. Особено след като се случи ето това чудо на чудесата. Номер 1. Дами и господа. Нефт в Черно море. Доживяхме, дами и господа. През октомври френска научна компания обяви, че открила петрол в нашите морски територии. И злато съм чувал, че има много под нашата територия. Да очакваме още така земята да ни се отблагодарява, тук ние сме родени. Рози, защо какво ли нямаме? Това нещо би трябвало много да ме зарадва. Въпреки че аз не виждам моята лична полза от тая работа. Беше топ новина 3 дни. След това изведнъж се окаже, че тези залежи или не са съвсем залежи, или не са съвсем от нефт, или не са точно от Черно море. Не знам какво стана. Или пък са сложили някой така бързо да ги разпредели. За да стигнат до нефта, сондите са минали 2000 метра през морската вода и още 4000 метра в скалата на морското дъно. Ето това се казва, който търси, намира. Не, това за мен въобще не е позитивна новина, че са открили нефт в Черно море. Вие знаете ли какво ще стане тук? Ще се избият за нас да идват да ни ограбват. Видимо в някои държави, където има нефт, нещата са съвсем другояче изглеждащи. Вероятно нефта там е много и има за всичко. Сега дано и нашия е толкова много, че да има за всичко. Защото обикновено предимно има за тези, които си правят договорките и ако има, малко за нас. Сега вече наистина сме Булгаристан. Шейх до шейха, мила моя майнолю. Никаква работа и купон до дупка. Може би някакви арабски шейхове. Тук биха се преселили в България. Само да не приемем друга вяра. Иначе всичко съм за. Имал смисъл онзи лав за хората по нашите земи, които, щом стигнали до дъното, продължавали да копаят надолу. Ето, че има защо. Честито, народе! Това е, уважаеми, с първото място днес. Грижите на тия клети 7 милиона просто свършват. Ще си отживеем, ще заживеем като шейхове. Даже още по-добре, защото тук не е такава жега като в пустинята. Това, приятели, бяха най-шарените събития за 2016, които събрахме на куп, естествено, за вас. Ако се сетите за още, нали, може да изпращате писма до нашия екип. Ние ще направим куриози част 2. До тогава останете с празничния мармелад и честита Коледа в аванс. Благодаря много, че бяхме заедно. Мармелад продължава. Така.